Тук съм, бе. Чакай, че си бъгнах екрана. Ще почакаме, хора. Ще почакаме. Няма за къде да бързаме. Добре го. Добре. Откъде предлагаш да почнем? Да, пак IP ще има в описанието. Докато не го сменим, де. Не, аз може би няма. Казвам само може би. Има две причини. Първо, защото още не знам как, и второ, също това са причините. Аз мисля и така да почнем. Например, от другата страна така. Я чакай да се оставя нещата в... Да може да има неща за строене. Да направим светло, че хората няма да виждат. Ето. Е по-добре. Там има село. Казваме War Survival Nether World. Ако знаете как да го направим, речиш. Такъв як меч. Да. Не гледайте, просто изоставям. Да продължаваме. Що? Как казах, ще има евенти на всеки 10 човека. Уй. Добре. Че ние няма къде да направим врата сега пак. Ей тука. Пък не можем, нямаме среда. Че нямаме среда, бе, сериозно ли ти? 1, 2, 3. Базикаш ли са? Сериозно? Нямам дърт. Грас. Тук. Лапи. Виждате, правим работа в екип. Опс. Го пропуснахме? Да, надявам се да... Надявам се да ви харесват моите клипове. Най-накрая. Каре. Не бе. Защо? Ще имам... Добре, нещо се объркам. Ще видиш. Не ме закопай. По-добре. Не ме закопаш, че... После не му излага. Не, базикаш ли са? Какво правиш, бе? Да, аз тук трябва още едно квадратче да решим. Чакай, сега ще го направя. Не, няма нужда. Ти си не остава ли? Тева. Не. Не, ще се вижда отдалече. Ето да вълна е. Махаш ли го? Не, трябва да сложа... Тук още едно... така... Чакай. Така... Да се равни 1, 2, 3, 1, 2, 3... Както винаги епизода няма да го правя дълъг, просто къщичка, обикновена къщичка. Просто хора, просто обикновен епизод. Сериозно? Може ли съм такъв кръг? Аз правя по-кръг. Не, май бъгнахме яко къщата. Не гледам много на къща, ама... Не, това ще го махаш. Ама... Тук ли ще седи? Да. Хора, пак ще ви помоля да не чупите, защото днеска някой беше баннат. Не говоря за него, той ми е приятел.
Ма някоя приятелка беше. Последно, какъв е той? Приятелка? Анна гирал комета, защото беше сложила, той видя каква лава, цяло поле. Добре, че го извиках да ми помогне. Ей, ти става ли? Какво правиш? Еми да, всъщност така е по-добре. Обаче слага и прозорци. Да, чакай само да ги намеря. Прозорци. Ти обаче тънките. Да, аз ги търся, де. Аз точно тях ги търся. Аз с копчета не мога да работя. Марш! Ето първата стена на Умаги. Отвънка пък е бъде по-хубава. Да, и хора, позволявам само натам да се ходи. Назад е спална. Много назад. Виж как изглежда тук. Ами, става. Добре, Той има кефи. Мен. Сега какво беше? Аз много обичам да работя Аз много обичам да строя, отколкото да копая и да събия, макар че съм най-добър с меча. Да го ще забия. Най-добър с меча пак вчерата разпредаши. Както и мене. Не, това ще го махаш пак. Кое? Офсета, айде направим. Нали да бъде като другата стена, бе? Да, обаче, само да предупреждаваме и тук, не прави повече от 2 блокчета, защото тук ще е вратата. Знаем. Чакай. Ама лено. Вратата. Тук трябва да измисля каква да е стената при вратата. Без да искаш ще пиш, има ли едно стъкло? Цъкни с... Виж, дето такова и ще като цъкнеш с копченцето, дето... Но не можеш 3 копчета на мишката. Виж, това копче, дето го въртиш, цъкаш на него, на предмета и така ще го отковеш. Не го щупиш, бе! Виж, вие. Хоп. Хоп. Просто ми дай едно в една. Забавихме се доста с това. Ама ти ги правиш стълбички. Да. Аз се обърках къде съм. Браво е. Дали... това не го... Къде се намеряха стълбите в... Но да направим хубава къщата. Най-важното е на хората да им харесва. Които тези хора ще са само 12 човека, защото сайта е бъгнат, от който тегля. То може да сложиш и повече хора, макар че иска много играчка. Аз веднъж бях набрал с 20 човека. Просто не знаеш какъв бък е. Направо ще се обесиш. Остана ни покрив. Аз се вземам с покрива на пикана. Покрива от какво да е? Не знам. Знаеш ли команда за такова за пирамида? Има такава команда за пирамида. Ами не, аз знам, иначе мога да погледна в интернет, ма мързи. И мен ма мързи, сякаш че. Не, чакай, имам идея. Не. Просто да направим някакъв. Къде беше? Само да намеря едно булки. Ето го. Кога виждате... Не бе, виж, пробвай с эти булки. Я ми дай едно, че... Стига, бе, така ли можеш да стига? Не ми го давай. Сега. Ето, взех си го. Добре. Ях. Най-накрая. Аз тук ли?
Така правя покрива и... Леко ми забива. Аз... Ама така ли така? Тебе? Няма да правя много дълъг епизода заради баба ми, защото ще ходим на село и... Абе да не казвам подробности. Не са притрябвали подробности. Не, тук не го преди. Ето така да ма... Ти. Сино стъкло да имаш? Чакай, сега ще го направя. Аз да, май такова. Да. Който беше тънко. Малко смешничко изглежда, ама все пак къщичка, като... Абе, колкото за survival става, Да, най-важната част хора е... никой не бърка. Няма да... Това пушам. Какви други стълбички? Не, чакай. Не. Ми дай още едно синьо стъкло. Какво си... Защо не го направиш и тъй? Защо какво правиш? Еми да не е грозно да има дърт за пот, а пък да има бълчета. Това би трябвало да е survival, Да, ама... Ти да бъде малко по-хубавичка. Само ва предупреждавам. Който чупи, ще бъде баннат от самия аз. Защото никой друг май не да банва. Освен ако не е опна. Ето, готово. Само е това дълго ще. Чакай, добре, чакай. Какво правиш? Какво си правиш тук? Излезем. Тук. Направих дупка, бе, тук. Вече направих дупка. Добре, и трябва да сетнем спална обаче. Тук ли ще бъде новия спал, бе? Ето така, прикидано. Обаче, стълби ще го направим. Да. Айде, че... Трябва да си таковам сървъра. Само да го ренюна и отивам да покажа ларповете и това ще. Чао. Ами не още. Не, ама аз такова ще ходя. И хора, той ни затвори. Май в другия епизод ще показваме ларповете, защото той стана дълъг, само да сетнем. Сет, ларп, survival. И това ще е за епизода. Дано да ви е харесал и чао!